Специални гости, освен доктор Прашант на този семинар, е и посланникът на Индия в България, който уважи нашия семинар. И се надявам, че това няма да е първата ми среща. Може да превеждате на господин посланника. Сменете си в местата. Освен него, тук разбира се и се чува. Освен него, тук е и българският аюрведа лекар, доктор Заркова. Благодаря за тя е с нас от самото начало. Тя посрещна доктор Прашант. Преди 3 години въведе публиката в основите на аюрведа. Сега ще го пропуснем това. Който не го е чул тогава, може да го намери в интернет и да го чуе. Така че доктор Заркова е тук, за да помага, за да чуе презентацията на доктор Прашант и това, което той всъщност ще сподели с нас, така наречен от него български опит. Той ще разкаже за българите, които бяха в неговата клиника през изминалите 3 години и какво се случи с тях. Аз, разбира се, бях първата. Освен, че помогнахме долу-горе на около 10% от хората, които тогава бяха в тази зала, се стигна до там, че всъщност създадахме организация. Нямах никаква идея, че това ще стигне до там. Движението, както аз си го наричах движение, се казваше "Мога сам". Игра на букви от двете първи букви на множествена склероза, защото за мене това е, може би, най-важната водеща и движеща сила, да можеш сам, да искаш да го направиш и да можеш сам. Повярвайте, ако това нещо се случи, появяват се хората, които ще ви помогнат, за да продължите напред, ако по някакъв начин ви се струва, че това е невъзможно. От октомври миналата година Движение "Мога сам" е регистрирано като фондация. Нещата, които правиме, освен тези публични прояви, като семинарите, като отбелязването на Световния ден на множествената склероза, който може би някои са били, а други само са чули по медиите, много специален пикник, който се случи преди около месец. Освен това, ние имаме няколко проекта, по които работим усилено и един от тях, може би най-важният, всъщност всички са важни, е свързан с храната. Ще разберете защо храната е толкова важна от самия доктор Прашант, който иска да разбере повече, просто може да потърси информация в интернет. Проектът се казва "Много специално меню". Хората, които се хранят с тази храна, наистина постигат положителни резултати. След това бих могла да ви разкажа какви точно, но който влезе в този ритъм, който започне да се храни по този начин, който освен храната започне да следва и другите малки инструкции, които му дава, защото голяма част от хората започват да се хранят с тази храна, след като се срещнем и обсъдиме нещата лично, в личен разговор. Голяма част от хората не могат да си позволят финансово тази храна, затова и работи фондацията. Всъщност ние дофинансираме това, което те не могат да платят. Те плащат толкова, колкото преценят, че могат. Другия проект се нарича "Писмо в бутилка", който е много труден проект. Труден е, защото той е насочен в две посоки. От една страна да накараме хората, които имат нужда от помощ, да пратят своето писмо в бутилка и да поискат тази помощ. От друга страна, тези хора, които могат да я дадат, да посрещнат това писмо в бутилка, да го отворят
и да дадат всичко от себе си, за да помогнат на човека. И от двете страни е много трудно за реализация. Тези, които имат нужда от помощ, все още се страхуват да я поискат. Страхуват се, че ще изглеждат слаби, страхуват се, че ще признаят пред всички, че не могат да се справят сами. Не, хора, това не е признак на слабост. Напротив, силно е да кажеш, не мога да се справя в момента, имам нужда от помощ. Тези, които искат да дадат така наречените доброволци. И там е трудно, защото за да поемеш една задача, тя да стане част от начина ти на живот, изобщо от ритъмата на живот, означава да я включиш в списък от дейности, които ти имаш да правиш всеки ден, като нещо, което правиш с истинска отдаденост, любов и не само защото видиш ли някой имал нужда от тебе и те помолил за това. Това трябва просто да стане наистина част от тебе. Това е истинското доброволчество. На този етап в България то се случва рядко. За съжаление, ние сме на едно от последните места по такава дейност. А това нещо всъщност помага на вас, не на хората, които искат помощ. Ако някой иска да разбере как, просто нека да си намери нещо или някой, на който да помага и да отдаде времето си, уменията си за това. Фондация МС Мога Сам се финансира изцяло с средства на приятели и средства от спонсори. Също така, в момента, основният начин, по който събираме пари, за да съфинансираме менюто на хората, които не могат да си го позволят, е с силиконовите гривнички, които са направени от нашия най-голям спонсор. Така че отвън има две кутии с силиконови гривнички, които бихте могли да си купите. Парите се поставят вътре в кутиите. Можете да сложите пари колкото искате, може да не взимате гривнички, може да вземете повече гривнички, както решите сами. Там ще намерите и ето тази книга, която е много нова, почти гореща, разбира се, на доктор Заркова, която аз не съм чела, току-що всъщност я получих като подарък от моята приятелка, терапевт и всичко, много неща на една Калина, която каза, че това е една изключителна книга. Аз искам да ви кажа, че Калина като каже нещо, обикновено то е вярно. Така че препоръчвам ви тази книга. Може би Калина ще ви каже повече, или пък доктор Заркова, пък и може да вземете и автограф, така се казва. Тази книга също има навън. Дори се обадихме току-що, за да донесат малко повече книги. Като че ли друго не се сещам в момента какво да ви кажа, искам да благодаря на всички, на които не им беше лесно да стигнат до тук. Тези, които физически изпитаха трудността да вземат решението и да направят тези крачки, за да дойдат до тази зала. Това обаче е първата крачка, ако изобщо сте решили да тръгнете по този път, който ние сега ще ви разкажем. Благодаря и на всички останали, които са тук. Искам да разбера само едно нещо. Колко човека в момента в залата са с диагноза множествена склероза? Чудесно! Много ви благодаря, че сте тук. Предния път не беше така. Предния път имаше роднини. Това е страхотно, вие сте излезли. Много ви благодаря, честно, аз не стръхна. Това е един от най-големите проблеми. И аз го знам много добре. Да излезеш от къщи и да кажеш, че да снямаш и да не се срамуваш от това. Така че, благодаря ви много, че сте тук. Сега разбира, че усилията ми не са били на празни, защото това е първата стъпка и тя е много важна. Добре, колко роднини има?
Без пациентите. По-малко са, супер. Страхотно. Добре. Искам сега да видя колко са пациентите на доктор Прашант. Чудесно. Това ще кажа следното. Ако вие искате да споделите нещо с хората, които са тук, ще имате възможност да го направите, но само ако имате такова желание. Благодаря на всички и сега да ви поканя. And I was really happy to know what a great job this organization is doing. Само преди 2 дни разбрах за съществуването на тази организация и сега съм много щастлив да науча какво прави тя. And I have been here for almost 1.5 years and have seen how much people know about Ayurveda in this country. В България съм от година и половина и сега виждам колко много хора знаят за Аюрведа в България. And the person who explained to me about the spread and the awareness of Ayurveda in this country is Dr. Jharkova, who is the... ме информира за това, че хората знаят за Аюрведа, беше доктор Заркова. She is the president of the Bulgarian Ayurveda Association, and last year this association celebrated 5 years of its establishment. Тя е председател на Българската аюрведа организация и последната година празнуваха 5 години от основаването ѝ. But I was really surprised because we had just last week celebration of the 2nd International Day of Yoga in Indica. И бях много изненадана как беше отпразнувана за 2 година Интернационалния ден на йога в НДК. And in that we had almost 10 lectures, or maybe more than that, of Ayurveda. И на тази лекция имаше около 10 лекции повече върху Аюрведа. What surprised me was that despite being a working day, the hall where the lectures were being conducted was full and there was no sitting place. People were standing or sitting on the floor. И това, което много ми изненада, че колкото и много лекции да имаше на този форум, всички зали бяха препълнени, хората седяха по земята и нямаше места. See, Ayurveda is a very old and ancient tradition. Аюрведа е една много древна, много стара традиция. Its benefits are known in India, but now over the period, its benefits awareness is coming in various parts of the world. И дълги години тя е давала своите плодове на цяла Индия, но сега виждаме, че се разпространява вече и в целия свят. I am happy to see so many of you coming here, trying to be aware and getting a knowledge of this tradition and trying to see if it benefits you. И много се радвам да видя толкова много хора от вас дошли тук заинтересовани от това древно изкуство и съм нетърпелив да видя колко от вас ще имат добри резултати от този допир. I wish the patients who are present here that they get an early healing and recovery from this science, and their parents that they need to understand how it is going to benefit them. Желая на всички присъстващи много успехи и скорошно оздравяване с помощта на тази древна наука и ще се радвам да знам да науча резултата. And I know Dr. Prashant has a well-established clinic in India, and he had a clinic in Germany earlier. So you are in safe hands. Знам, че доктор Прашант има много добре организирана клиника в Индия, има опит като аюрведа лекар в Германия и виждам, че сте в добри ръце. I thank the organizers for giving me this opportunity to interact with you. Thank you very much and all the best. Благодаря на организаторите, че ми дадаха възможност да бъда тук.